Здравейте, приятели! Аз съм Георги Стоянов и днес сме 4 септември 2023 година. Отново сме в пчелите и в днешния ден съм предвидил да направя някои рокади. Рокадите ще бъдат относно дъната. Тук в това семейство е затворено дъно. В това също е затворено дъно и аз, за да правя контрол, винаги трябва да подпъхвам листите отдолу. За следващия сезон обаче съм се подготвил с едни дъна, които имат 3 разделения. Т.е. тук вътре мога да сложа 4 семейства по 2 рамки. Т.е. ще ги използвам като оплодни съндъчета. Ето ги отворите отсам, съответно отсам, и тук е за това семейство. Така, когато поръчвате своите дъна, е хубаво дори и тук да нямате летвички, понеже виждате, тук тези две летвички вземат вече някакъв определен процент от цялото дъно. Така че ако падна тук 5 кара на тези две летвички, вие няма да може да ги оцените. Вече сме в септември месец, т.е. семейство на един корпус не трябва да губи повече от 2 кара на ден. Това ще рече, че трябва сега в момента аз, като си дръпна чекмеджето, виждате, тук ми е основно пилото. В момента от тази, реално това се пада трета рамка. От трета рамка се е люпило най-много и виждам в момента, че са паднали 1-2 акара. И това са падналите акари за 2 дена, т.е. 1 акар на ден. И тук настрани виждам още един, като по-скоро тук са някакви от нападатели. Но са под 2 акара на ден, така че всичко е в нормата за този период. Така че тук в момента не трябва да предприемам някакви действия. Отделно трябва да имаме в предвид, че когато примерно се люпи голяма част от пилото, това ще рече, че може да паднат на един ден повече. Затова смятаме за няколко дена. И така диагнозата би била по-точна. Разбира се, ако има мравки и всякакви други болечки, се опитвам да контролирам малко по-често, така грешката с изядените или отнесените от мравките акари е изчистена. Не съм си играл да мажа с грес или с тем подобни, понеже после чекмеджетата трябва да ги мия. Става голяма матленица, пък така долу-горе имам по-ясна представа. Ами, това е. Мисля, въпреки това, че имам дори и надлъжно и напречно дъскички, да ги използвам тия чекмеджета и дори минимума, който виждате тук, да бъде употребен. Така че отивам в момента набързо да ги разменя тия дъна. И това е в общи линии. Се надяваме да сме се приборили както трябва с акара и той да е в минимални количества. Затова продължаваме контролите. Ако се дигнат нивата, съответно ще вземем мерки. Приятно гледане! Тук, разбира се, предстои по-лесната част, понеже корпуса и дъното са един за друг.
И така, броени минути ще им трябва да свикнат с новото дъно. Като, разбира се, недостатък е ето тази дупка тук. Но с времето ще свикнат. Това е положението. Тук това дъно е изцяло с мрежа. Няма никакви преградни дъскички. Самоделка е, затова не е толкова красиво, но това е положението. Виждате колко стари пчели има, които скоро време ще се споминат и имат бяло отгоре, тъй като събират от китайския брашлян, мисля, че се казваше, или нещо от сорта. Това е. В момента с една рокада, малко повече, успяхме вече да имаме дъно и така мога в момента да си направя винаги оценката, да видя какво е положението тук. Разбира се, трябва малко да поизчистя още дъното, но това е положението. Малко стрес за пчелите, но по-малко стрес за мен, тъй като не трябва да отварям. Исках да подпъхна преди да започна тази манипулация отдолу само един лист, но по цялото дъно имаше пчели. Така че така ми е възможно най-лесно. Виждате, когато прелката е на абсолютно същото място, няма абсолютно никакъв проблем. Като обмислям тук да сложа една дъскичка, така че да не се губят и отдолу пчели. И с това на пчелина ми остана само едно дъно, де-факто, което е плътно. И това е точно това. Тук това семейство е готово за замено. И аз се радвам, че е готово за замено, но всъщност не знам какво състояние е. Така че и тук евентуално трябва да направя същата манипулация, но тъй като нямам вече корпуси от този стандарт и ще трябва да предприема някакви други действия, а именно да си направя дъно само за тук. Така че за сега всякакви други манипулации отпадат. Това е. Ами, готови сме с днешните манипулации. Тук това семейство си придоби някакъв вид и виждаме и тук също си облитат. Предполагам, видяхте и на видеото, че първо бях ги наредил с идеята да е от сам пилото, но после си промених мнението, понеже трябва да има максимално количество пчели до прелката. Т.е. където е пилото, там трябва да е най-голямата сбирщина на пчели, така да кажем, за да могат умело да се защитават. Дори и тук трябва да огранича още малко прелката, тъй като тук не знам дали биха се защитавали изцяло добре. Ето тук също трябва да сменя едно дъно да сложа, тъй като тук отново е плътно. Така че това също набързо ще направя и съм готов с днешните манипулации. Ами, това ви беше. Готови сме. Така че с това вече наистина останаха само едно семейство остана само за дооправяне. С това вече имам някаква представа с абсолютно всички семейства, какво се случва в тях. И при първа възможност ще си направя още едно мрезещо дъно. Сега като се замисля, това семейство, което преди малко направих, ето там, може би беше редно да го сложа направо в едно от фибрановите кошерчета, но
Вече съм го направил, така че това е положението. Виждате колко много пчели се връщат. Те си мислят и се опитват да намерят прелката каквато се е била преди. Но разбира се, след малко ще се ориентират. Там си маркирах точно където е била прелката. Но след малко ще се ориентират. Няма проблеми. Това е. Ами, надявам се наистина да няма много голяма загуба на акар. Тук не съм третирал от както бе създадена тая отводка. Така че ще видим какво е положението. Още утре вечер ще направя проверка да видя как е. Забелязвам по другите семейства, че няма много летеж, т.е. надявам се няма нападатели. Виждате, всичко е общо взето един пръст разстояние. Тук са ми прелките, надявам се вижда добре на камерите. Това е много важно. След като свърши пашата, трябва да се ограничат прелките с идеята да се предпазят пчелите от нападатели и забележете колко много прашец носят. Тук тази майка видяхме онен ден самосменна чашка, но всичко се е наред. Добре са си, така че се надяваме да изземи добре и ще видим дали ще трябва да се третира и разбира се колко. Да, друго важно нещо, току-що сигурно видяхте, трябва да си затворя след малко допълнителните прелки, като се има предвид не само на този, ами и на предния кошер, който ви показах. Така че това също ще гледам да го направя веднага. И така виждате, малко са неориентирани. Ето точно това е. Когато правим метод 3 в 1, трябва да ползваме за летящата пчела същото дъно. Това нещо в началото аз не го знаех. И разбира се, всяко едно нещо, всяка една тънкост трябва да се споделя. Не е хубаво, когато не се споделя. Разбира се, сигурно е било написано някъде, но това е информацията. Достига малко по-бавно някой път. Виждате колко много пчели наново си се връщат и става малко задръстване, но до 2-3 дена ще се облетят наново. Реално прелката им е на същото място, дори и като вещина. Ако гледаме на същото място, така че единствено, което ги стресира е, че нямат същата миризма, както преди. Ами, това е. Приключваме за днес. Сега ще ги затворя само прелките и съм готов с днешните манипулации. Следва по-късно вечерта подхранване и разбира се, отново следение на акара, дали е в нормата и така. Хубава вечер на всички, живи и здрави! Ако видеото ви е харесало, разбира се, моля, харесайте, абонирайте се за следващите видеа. Довиждане!